Ти ме довърши, разби ме тотално. Сега виня съдбата, че ми е гадно. И казват минавало с времето само. Но кой от тях с ме боли го наравно? И ето ни тук сме, сега след години. Живота среща ни, за да се подминем. Ти имаш деца, толкова са красиви. Дано с жена ти да сте много щастливи. Разкажи за мен и теб на дъщеря ти, когато в скута ти заради мъж заплаче. В очите и тогава ще ме припознаеш и който я е наранил ще го ругаеш. Разкажи, че баща й е отайка, ако е бил различен, щях да съм и майка. И всеки път историята й в нейните очи ще я виждаш и ще боли.